Той има като главен организатор на един от най-значимите фестивали на късната античност в Карнунтум, Австрия. Той съчетава не само научна прецизност, но както виждате и внушително личностно присъствие. Който разполага с броня, с наколенници, познати още като клемиди. Но в днешно време с хоплит свързваме древногръцките войни в архаичния, класическия и елинистичен период. Това са вековете между 7 век до около 3 век преди Христа. Какво е хоплитът? В основата си това са граждани войни. Те не са професионална армия. Те не са като Римската империя на години служба и така нататък. Това са граждани войни, обикновено знатни граждани, които за тях е била политическа чест, достоинство и дълг да се самоекипират, да създадат своя екипировка, което между другото позволява едно изключително уникално преживяване в хоплитската реконструкция, тъй като дава свободата на войните да се екипират долу-горе както пожелаят. Разбира се, спазват се норми и така нататък, но сега ще ви запозная с основната част на въоръжението. Хоплит без щит от сорт Аспис просто не е хоплит. Щитът е с размер около 90 на 90. Разбира се, зависи от височината на война, но начинът по който щита се, после ще ви покажа, ще ви демонстрирам как става бойната система, начинът по който щитът се носи на лява ръка. Войнат, който държи щита, прикрива война до него. Самият щит е направен по начин, по който не дава най-добра защита за двобой едно в едно, както да кажем, например, щитове на по-късни на реконструктори тук. Това е направено да пазва. Заедно с фалангата, в която се формират, съседът зависи изключително много от война, който е вдясно и ляво от него. Дългото копие е Дори. Това копие може да достигне до 2,5 метра. Именно с такива копия спартанците са успяли да задържат персийската армия в продължение на дните при прохода Термопил. Въоръжението на хоплитите не се състои само с това. Те разполагат с меч. Мечовете, двата основни мечове, които хоплитите са използвали през архаичния, класически и елинистичен период, са Ксифос, който виждаме тук. Ето го. Изключително красиво, ако може така да се каже нещо за оръжие, използвано за война. Основата на това оръжие е пробожно. Когато е застанал зад фаланга, което ще ви демонстрирам след малко, е изключително ефектно, защото по време на битка в фаланга ти нямаш основно огромни времеви и пространствени възможности да размахваш. Ти имаш само възможността да удриш напред. Но другият меч, който древните гърци също са ползвали, това е Копис. Има и Мехайра, което е тракийската версия. В момента обаче нямам да ви покажа такъв. Тук обаче ще ви покажа един доста по-дълъг меч, който е базиран на италианска находка. Сега, интересно е да се знае, че хоплитите не са били само в древни гърци. Те са се разпростирали сред етруските. Етруските са имали хоплитски войни, в Картаген са имали биещи се като хоплити войни в фаланга. Това е меч, който е направен по находки, намерени в Италия, предполагаемо от тяхни етруски хоплити. Отново е меч Ксифос. Ето го. Доста по-дълъг е от този, който аз нося в момента, но върши сходна работа. Сега ще ви покажа. Това е корински шлем. Коринският шлем, предполагам, много от вас ще го разпознаете, предполагам от филми като 300. Вижте колко е затворен шлем. Ранните архаични и класически шлемове са били доста затворени. Идеята на това нещо е да предлагат изключително защита в фалангата. Както вече обясних, в фалангата нямаш възможност на най-колко маневри, поради която причина, особено в по-ранните периоди, те са били изключително затворени. Не се вижда, не се чува много, просто маршируваш напред. Ще ви демонстрирам. Шлемът, който аз нося, е лирийски тип. Той носи това име, защото по-късно е често използван от илирийците, но всъщност е типично древногръцко творение. Както виждате, отново силно затворен, отпред отворен, разбира се, за да може да се вижда.
По-късно, към края на класическия период и началото на еластичния, шлемовете започват да се отварят. Появяват се дупки в ушите, с които да се чува по-добре команди и въобще да се води структурата. Така, кнемиди, разбира се, това са вид на коленници, които войните използват за защита на краката и отдолу има хитон. Сега, броните. Два вида брони са използвали древните гърци основно. Единият вид е бил органична броня, позната още като линоторакс. Сега, това е такъв тип броня, която реалността е, че ние нямаме пълна яснота как са били правени, но се счита, че са пластове лен, които са били или сшивани, или залепени. Тя представя сравнително добра защита, като разбира се основният метод е щита. Практически тези брони са били като една допълнително ниво на защитаване, не нещо, на което да разчиташ от падащи стрели, от трижащи копия и така нататък. Други видове брони, която днес нямам тук да ви покажа, е бронзова кираса, която е от бронз, тя е по-тежка, по-стабилна защита следва да представя, но пък и това добавя допълнително тегло към война и към неговата маневреност. И сега ще ви демонстрирам, набързо с което ще приключа, долу-горе как те са маневрирали, как са водени начина на битка. Нека оставя микрофона. Така, щита си държи с лева ръка, както обясних. Единият бой тук, той бива пазен от площи, другия е вдясно от мен. Копията се хващат по този начин. Копията се хващат по този начин и фалангата се дере, дето вижте колегата с Петър, например, който застава до мен и фалангата започва да върви бавно напред. Обикновено се издават силни звуци. Ей! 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 Представете си обаче 7-8 човека зад мен и около 1000 наляво и 1000 надясно. Когато фалангата вече достигне към съседната фаланга, която е с сходни, която обикновено е била същата, нали, когато бой между полюси, защото основата е била това, има теория, че при наближаването, доколкото знам, се нарича остимос. Войните рязко засилват и влизат в сблъсък. Така. Те не са продължавали дълго и смъртността не е била голяма. Противно предполагам на някои очаквания, но идеята тук е била едната фаланга да пробие другата. Когато това се случи, битката се счита за загубена при този, при който се е пропуква. Когато загубят копието, те вадят меча и ето всъщност как Ксифоса нанася ударите. Вижте колко елегантно. Бавно, тактично, не бавно, бързо, но тактично. Без излишни мятания, а само пробовни удари. И долу-горе, накратко, с това ще завърша тази презентация. Благодаря.